Не, не, това е приятелски матч. Приятелски матч, не. Що да не го боли нещо, бе? Thank you.
Ah, evet, sintiliyor. Bravo, Katya! Bravo, Katya! Bilik! Elini patlı!
Vem essa pizza italiana, está aí! Ама па не отиди към топката, бе! Ти тичаш, ама... Если вы не знаете, то я скину. А вы его не знаете?
Hajde, davaj sad. Барзачки тебе сам. Thank you.
Той ще пробва да види дали това ще работи. Доколко. Ще опитам да не може по Go. Браво, Вили, браво! Браво, Вили! Браво, Вили. Айде, Мартинеса. Деве, Митко, нея бързе, бе. Айде, Панайот. Панайот, върни, върни!
Браво, Вили! Не, седни. Еле! Еле! А, бе, Стев, човек! Голем си па! Хей! Иначе ги правиш забележките. Не сте концентрирани, ама изобщо. Добре, та. Играй тука, тука играйте, вътре. Еле! Держи птицы, бей!
се движиш! Male, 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 male. Ама Митко, центрирай га, бе, Митко, оттам ли... Шест човека чека да центрираш, ти оттам я биеш, от 30 метра. Хей! Спокойно, чекане бързо. Хайде са крас! Влизайте! Yeah.
Ай на Кърков там, ако искаш. Или центрирай как искаш. Ей бе, мале, мале, ей бе! Thank you.